Здравейте всички, аз съм Спарко и добре дошли обратно в God Hunt. Пичове. Няма представа кой епизод е този, обаче бая жалък, само това знам. Не се чувствам много жалко, гласа ми е спаднал и бая хора съм изпратили снимки на боговете си от последния път, когато ви ги показах. Така че мерси пичове. Пожелавам ви много успех на вас, на всичките, които имате богове. Живи, здрави, прави, криви, алаба. И да. Между другото не съм играл Джоуито от бая време. И малко съм Rusty. Често ми игра защита и Face Down, окей. Между другото та новата Югиода ти излезна, най-вероятно скоро ще направя плейтру на нея. Първо трябва да превърта, да? Защото... Не, всъщност не, няма да превърта. Ще направя просто... Някакъв е такъв... Нали, blind playthrough. Какво прави са? О, фак. Играем и с огненото тисте! Обаче ние сме... Тарикати от Купротавате и... И кво? Кво отвавате? Ще си взема за защита. Нищо, че имам Big Shot Guard-на. Трябва нещо друго за защита. Ще се надявам да не му се падне са филд картата, обаче той да се падне. Аз го сетвам това. Сега това ще е защита. Следващия ход ще се надявам... Да... Какво да... Добре, следващия ход най-вероятно ще призва Шунърс. Или може би не, ще видя какво ще правя, но съм... Оу, фак. Добре, той ще ми набия демиджа тук заради това копера. Да има шанса да ги изтегли точно тази курва. Добре, нищо. Нищо. Все още не сме out of the game. Може би, надявам се. Какво правим сега? Че мога ползвам DNA Surgery, ама то пак няма значение, защото... Не, може и да има, да. Кога направя това Pyro. Какво да правя тука? Трябва да сложа Big Shield Guard-на, обаче той е такъв... 2600 точно ме защитава. Обаче той ще ме бие. Едновременно. Така че трябва да имам какво да правя. Окей, кое е чудовище? Това е. Я Metamorph. Мегаморф, да не Metamorph. Окей, ето какво ще направим. Big Shot Guard-нова защита. Слагам DNA Surgery за всеки случай и слагам и Megamorph. Той ще ми... ще атакува Big Shot Guard-на първо. Ще си вземе точки. После пак ще го атакува, ще го убие и после пак ще ме атакува. Би трябвало да остана жив. Би трябвало. Да, но да остана жив. Стига да не призове нищо друго, ще остана жив. Ще направя всичките warrior за малкия шанс, ако ми се падне онова... Кажи го... Kinetic Soldier, да. О, фак, сериозно! Сериозно, брат! Йоу! Ти нормален ли си, бе? Окей. Не мога да го активирам това. Фак! Честно, лате! Е, вактика смета има то. Браво, Джой. Много си див. Окей, биме първия рунд. Заеби ти. Нищо, бе. Нищо. Ще го скъсам. Ой, перфектните карти. Бам, ями веднага. Така, бам, Big Shield Guard-на, ако не ще се случи Scapegoat, имам и с карти Feather Duster, отделно тия две карти са перфе. Активирай каквото искаш, охо, фак, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Това колко ти добавя, бе, уф, 2700. Добре, добре.
Окей. Три карта. Три карти. Заслужава си за три карти. Мисля, че да. Макар, че може би не. Може би да. Не знам какво да правя. Окей, просто ще го направя. I'm gonna activate this. Magic Jammer. Окей, това сега е много мизерно положение. Така че просто ще се надявам да ми се падне нещо с много атака следващия ход или нещо, което да жертвам. Затова Nimble го слагаме и след като атакува Nimble и се спаунат останалите две. Монстър Борн. Ама това чудовище. А да, Big Shield Guard имам. Хубавото. О, атаката му се инкрисна, да забравя за този мръсен ефект. Окей, обаче не ми е атакувал другото. Така че даже имам две чудовища. Сега ако ми се падне Шунрус. Фак. Добре, ще се надявам да ми нападне тази карта със ето това. Да, но няма чудовище. Как бетвам, как мазно бетвам в момента, все едно съм в CSGO фазовата. Yes! Бум! Следващия ход. Това нещо умира. И взимаш ето толкова точки. Боклик. Grace of Charity. Теглиме три карти, мятаме две. Кои мятаме? Тия всичките са много готини. Фак! Тия всичките карти ми трябват. Добре, да кажем, че мога да махна Torrential Tribute. И това е. Друго не мога да махна. Цилиндрите са перфе. Магиосника е перфе. Монстър е борн. Добре, ще махна цилиндрите. Макар, че не ми се иска, ще ги махна. Самино. Може би има Mirror Force, може би не. Кой му бука? Той има и не няма някакви чудовища, аз имам само едно. Добре, просто ще призвам магиосика ми и ще му сложа един наред стенд, няма да атакувам все още. Макар че имам 2900. Пак. Искам да видя той какво ще направя. Чуват се пак има две обърнати карти, а не съм много. Не, между другото, каквото и да призове, моето ще е по-силно. Да. Каквото и да е това, да, хубаво. Браво на те, Лут. Само ми дигна точките към 10 000. Сега вече тук става гнусно. И много, много гнусно. По-скоро. И понеже става гнусно, просто ще го атакувам сега. Бум. Добре, коне за ригата. Добре бе, не ми обяснявай, знам какво прави тъпата карта бе, някъде изключат тия туториали, много се гнусиват. Добре, вече има куна из веригата. Ето затова исках да изчакам малко. Добре. И копикет ми е за всеки случай. Това ще е за сега. Фак, махна ми другата катерица, иска да използвам. Нищо. Ако ми се падне Torrential Tribute, ще съм много по-спокоен. Не Torrential Tribute, а това... Mystical Space Typhoon. За да му махна поне една от картите, за да знам, че... не съм напълно прецакан. Добре, вече ще го атакуваме. И няма да призвавам пак нищо, защото... Стига, бе, пак ли някакви мръсни капани, кво? О, браво. Много си див, бата. Див е между другото, защото няма сега какво да му призва, за да го убия. Има куна из веригата това копра. Обаче мога да си върна Big Shield Guard, т.е. 2600 защита. Това ми е най-вероятно най-добрият вариант. Така че Big Shield Guard.
Съвръща, мой чиек. Също така... Да, просто ще се върна. Escape Goal ще го ползвам в последния възможен случай, защото... Ооо! Не, това ще се пази обаче. Това ще се пази. Нищо няма да игра. Само му трупам това с чудовище, което изобщо не ми харесва. Но все пак. Ето бе. Ето защо се пазат тия глупости, пичо. Бум! Бум! Идай тука. Бум! И това ми е най-вероятно любимата карта. Фак! Стига бе! Добре, хубаво, ще загуба 200, ама едно от тия пак ще си отиде, мама ти дел. Борни си ми гарна. Да, тая карта ми е вече любима, защото мога да атакува по два пъти. Това е. И не е чак толкова слава. Де, от цивката ми потече. О, фак. Той си метна на най-доброто. О, не. Ама не, то... Това ми е фар чудовище. Окей, няма проблем. I'm not against it, Jolly. Така че викам просто да те убием, а. Тоя дракон също не е зле. 2100 атака и мога си го призваш директно. Макар че е 5 звезди. Come on, man. Това между другото не му е реалния ефект на тоя дракон. Много, много е променен. Тука. На повечето карти ефектите им не са както трябва. Обаче на кой му пука, бате, винаги... Втори! Най-мръза съм втори, човек. Аре бе, човек! Окей. Атака и две обърнати, а. Хо. Няма си хава Solemn Judgment, защото това ще е в крайни случаи. Мога да... Не, няма си хава и Feather Duster. Просто ще призовеш и ще атакувам семейно. Да видя какво ще прави. Yes, окей. Okay. Доволен съм. Mirror Force отначало. Перфект, махнахме го. Сега да загубя точки. Не ми е кой знае какво, защото... Да, той и без това 1800. Мога да си го позволя. Уу, Шунор, перфект. Ху. Ето какво правим, призоваваме зон нещо си там да дарк, атакуваме го. Фак, сериозен ли си, бе, бат? Ба, какъв е то лъг, бе? Окей. Но вече ще сложа Solemn Judgment. Поне имам чудовище защита, което е добре, ама след той ще си призове нещо, може би не. Не, аз си хава това. Стига е. Стига е. Йоу, това чудовище. Фак. Кво фак бе, бат? Кво фак бе? Айде. Тарикатчето. Бракето ми. Насири. Бум. Значи са идеята да изкараме Шунорус, защото... Защото... О, не, това ще е някаква цигания, бат. Пълната цигания, как си знам? Как си знам, Dark Hole? Е, нема път. Нема път, бат. Нема и тоя път. Плащам половината от точките, ама не ми пука, бат. Нема активираш никакви черни дупки, бе, циганин. Ууу. Знаеш какво? Change of plan. Призоваваме го то. Първо обаче сетваме Big Shield Гарна и атака КК. Уоу, окей. То ми предсказа картата или просто да я знам. Нищо. Все още имаме едно чудовище, той няма никого. Окей, вече има едно, но... Кефа е дават. Ааа, Monster Reborn, ти какво имаш гроба? Почти нищо, аз какво имам и аз така. Нищо е. Аз пак мога да изкарам Шунорус. А, искам ли да изкарам Шунорус? Нужно ли да изкарам Шунорус?
Мога да изкарам... Не, между другото няма смисъл да изкарам Шунурс. Сега ще набия повече точки без Шунурс. Да, знаеш какво? Заяви Шунурс. Няма изкарам никакъв зелен бакук. Така... Сега биеме 4800. Easy. Сега Джоли ту, яко потиват. Поне, между другото вече имам 3-те дракона, нали, Тимеос, Критис и Хермос, обаче съмнявам да ги използвам някога. Ще сетнеме Санган, просто е така, колко да има. И така бат, GG. И между другото на Критис ефекта е малко такъв, много, много жалък. Ако го изкараш, нали, ще ти се отплати, обаче не си струва според мен. Окей, бихме. Три нови карти. Съмнявам се да е бок, обаче се надявам на нещо като Mirror Force или нещо подобно. Еха. Да, 10 Mirror Force, бат. Ето облак в момента описва като цяло всичките ми клипове на Yu-Gi-Oh! Бат. И това може би е най-жалката карта някога правена. Водна карта някога правена. Понеже първо няма ефект. Второ, 1550 точки. Как му е някакъв облак да те убие, бате? Нищо. Това е Yu-Gi-Oh! Бате, какво изобщо говоря. Както и да пичове, това е края на клипа. Мерси много, че гледахте. Набързо един шаут-аут към Даниел, Йолан, Диан, Виктор, Семион и Христо, които си изпратиха боговете. Мерси, пичове, че обичате много да ме дразните. Много го оценявам това. Запомнете, че когато аз имам бог, че имам бог, да я знам, то няма да има голяма разлика. Както и да е, да, пичове, отново бързи, че гледахте, аз бях Спарко и до чуване.